Здравейте отново, уважаеми зрители. Втора част на интервюто с професор Иво Христов. Професор Христов, наскоро това лято имаше една реч на небезизвестния Жак Атали, която някои анализатори разтълкуваха като призив за промяна не само на кода на човешките общества, но дори и на кода на човешките гени. И въобще беше така, това интервю, някой поне си вадат така доста дистопични изводи от него. Mm-hmm. Има ли събитията от последните 2 години в този контекст преход ли са към едно мрачно ново бъдеще? Трудно е да се каже. Винаги социалната тъкан е толкова сложна, че тя дори да има някакъв опит за нейното манипулиране в определена посока, тя винаги дава различни други пътища. И това, което се нарича история, е всъщност това, което се случва в резултат на отклонението от правата линия много често. Това, което говори Атали, той не е много оригинален, това е така наречен транскоманизъм. Тоест, прекрачването, той го твърди още в много свои книги, още през 90-те години, началото на 2000-та година. Така че всъщност да преодолеем ограниченията на човешкото тяло. Той твърди, и то според мен е абсолютно обосновано, че цялата еволюция на западната цивилизация е премахването на ограниченията на природната среда, на религиозната среда, ако щете, ако перифразирам тук прочутата мисъл на Достоевски, след като няма Бог, всичко е позволено. И човек е Бог сам по себе си. И след това се окаже, че всъщност последната преграда е самият човек, като биологическо същество, пред безсмъртието в някакъв смисъл. Защото ако вие се превърнете в киборг, получовек, полуробот, а след това преминете в съвършено друга среда, носител на човешкия интелект, вече въпросът е това ще бъде човешки интелект, тогава всъщност няма да боледуват болестите, които нетрайната плът, в която сме създадени, е подложена, няма да бъдете ограничени в краткия промеждутък на живеене на 70, 80, 100 години, други 120, ако се подобри медицината и така нататък. Така че това е една много мощна и много закономерна вълна в интелектуалното, но вече и практическо развитие в Запада, което и не само в Запада. Това е свързано и с разработките за изкуствения интелект, с новите материали, с новите материи и така нататък. Така че това е процес, който върви. И аз мисля, че той е плашещо по-напред, колкото дори може да си представим. Това ли е и Уберменша на Ницше? В някакъв смисъл да. Тъй като цялата теория за подобрената човешка раса, за определени представители на тази човешка раса, накрая ще опре до едно избрано малцинство, което всъщност ще му гарантирано безсмъртието, което да означава това. Това малцинство, предполагам, не включва, т.е. то е по дефиниция малцинство, не включва останалата част от човечеството. Това са хора, които са изпълнени с дълбоко презрение към така нареченото човечество. За тях това не съществува. Няма такъв субект човечеството. Те гледат на него като на Тор. В ония смисъл на думата, който е на време на хитлеристската пропаганда пропагандираше. Но разбира се, това не може да бъде афиширано официално, но то не е важно какво говорите, какво вършите. Така беше. Плюс това наистина научните достижения вече са на такова ниво, че от фантастика и дори от мрачна утопия това се превръща в реалност. Това са реални процеси, които вървят и в една ускорена динамика и аз си мисля, че може би, ако не ние, вашето поколение, ще бъде свидетел на неговите практически резултати. Беше ли сега последната здравна, икономическа всякаква криза точно прелюдия към тези неща? Някакъв смисъл, да. Това е много каскадна, много аспектна операция, както вие се досещате и както ние се досещаме. Очевидно ще ни морят дълго и продължително, както ви забелязвате. Така наречения COVID трябва да мине очевидно цялата азбука от А, Делта, Бета и така нататък. След това вероятно ще въведем някакви други обозначения. Това е дресировка на огромни маси от хора.
най-вече дресировка през страх, след това дресирането им през уж грижа за тях самите, с последващо отнемане на целия ония кръг от в развития свят под права, които те са имали, и оттам да се премине към директно управление в стила на най-мрачните прогнози на някои писатели-футуристи. Имаше една такава книга на време, Хелиополис. Тя говореше точно за това. Тъй като казахте отнемане на правата, сами по себе си тези човешки права, които са така залегнали вече в фундамента на Запада, или поне така ние си мислиме, не са ли и самите те експеримент и преходна фаза към нещо? Естествено, че експеримент няма такова нещо като човешки права, като нещо, все че имате 5 пръста на едната ръка и 5 пръста на другата. Нали? Това са извоювани социални възможности. Аз горещо препоръчвам тук разкошната книга на Юрген Хабермас "Структурни изменения на публичността", където той описва прецизно още през 60-те години целият процес, в който западната цивилизация, под западна разбирате всичко тази на Западна Европа, то друга няма. Как е възникнала още идеята за частния човек, оттам за така наречените му социални възможности, които те дефинират през права, тъй като западната цивилизация е легалистка по своя характер и тя е единствената легалистка цивилизация. Другите не признават и не познават правото като основен регулатор на човешките отношения. Ето защо този набор от социални възможности бива дефиниран в юридически кодове, не в, да речем, религиозни или морални, както е на изток. Оттам, разбира се преминава към различни форми за придаването на божествена легитимност на тези права. След това вече, когато нямаме нужда от Бог, както казал Лаплас, нямах нужда от такава хипотеза, се отива към така наречената човешка природа. Прословутата човешка природа, която Хюм, което Лок, която Русо пропагандират, и как на нея види присъщи, иманентно едва ли не присъщи въпросите така наречени права. Разбира се, това са идеологеми, идеологически конструктори, които трябва да легитимират или дефинират нови форми на социално взаимодействие. И разбира се, в крайна сметка, когато този етап вече е отминат, а ние очевидно го отминаваме. В момента, след като преминах през масовото общество, при това през монополистически капитализъм в неговата ранна изряла фаза в края на 19-ти, началото на 20 век, очевидно сега вече ние отиваме към общество, някои го наричат неофеодализъм. Аз не обичам този тип сравнение, защото това, което идва и вече ние сме в него, то не може да бъде сравнявано. Сега човешкото съзнание е така устроено, че вие, за да опознаете нещо, трябва да сравните чашата с масата. И кажете, масата е нещо различно от чашата. От това не ви дава обаче никаква информация какво собствено е чашата, нали? В този случай, тъй като нямаме друг опит, освен опита, който сме имали в историческа перспектива, ние наричаме тази очертаваща се мрачна система на социална дресировка и контрол неофеодализъм. Феодализъм е едно от най-свободните общества понякога. Стига да сте на върха на социалната пирамида, особено, и не само. Така че по-скоро това е отдаване на дан на романтизма на буржуазните революции през 18 и 19 век, но че отиваме към някаква такава неоавторитарна форма, която уж е загрижена за нашето добро, това е нещо повече от очевидно. Елитите, които прокарват, започват и дирижират тези процеси, припокриват ли се говорим ли почти изцяло за западния либерален елит? Не обичаме тая дума либерален, това са етикети, са наивници. Става въпрос, имаше даже някакво много сериозни изследвания, но мисля, че беше в университета в Берн или в Цюрих, ще ви излъжа, а има и други такива изследвания. Оказва се, че така наречените финансово-икономически елити, най-вече в Стара Европа и в Северна Америка, общо взето са едни и същи. Те не се променят. Влиза млада кръв, образно казано, но като цяло тя има само задача за да поддържа този перфиден социален клъстър, така да го нарека, и той не се променя от последните 500-600 и повече години. Към него се добавят, разбира се, нови съставки, които да обменят кръвта, но става въпрос за едни и същи затворени групи, които очевидно управляват този свят, а тъй като Запад управлява целия свят, индиректно и целия свят. Това е повече от очевидно. В този контекст си спомням за едно изследване за Великобритания, което гласеше, че неуспешните британци са тези с англосаксонски фамилии, а успешните са тези с нормандски фамилии.
Вижте, има много изследвания по това как една периферна територия, която няма никакво съществено значение дори за оная Европа, говоря за британските острови, как тази територия в 17, 18 и вече 19 век се превръща в световна империя. Това е удивителен експеримент. Тъй като нито природата, нито някакви други фактори са облагодетелствали британските острови с каквото да било, освен може би с факта, че са острови. В някакъв смисъл, т.е. те са малко отделени от европейските дела, но от друга страна това е особен коктейл, келтско-германски, към който се намества след това, разбира се, и викингското нашествие по две линии, съответно датско-норвежка и френския вариант на норвежкото нашествие, известно като нормани. Това са същите викинги, обаче отседнали отсреща зад Ла-Манша, които дадат втори дъх не само на британските острови, но в някакъв смисъл и на цяла Европа. Те всъщност отвоюват Южна Европа от арабите, както знаете много добре. Нормандските династии в Сицилия, в Южна Италия, тук на Балканите, между другото, не знам ли знаете, един от най-жестоките потушители на въстанието на Петър Делян е Харалд Хардрад, който е основател на Норвегия и на Осло. Така че виждате ги, че тогава е имало глобализация. Глобализация по пътя на меча в някакъв смисъл. Като видите британски фамилии, които завършват, или в тях има Дьо, много често става въпрос за нормани, които са почнали да говорят на френски. Апропо, искам да кажа, че френски е официален език на Англия до 14 век включително. И цялата норманска литературското сърце, с което британците толкова много се гордеят, няма нищо общо с тяхната култура. Той си изживял за френски крал. Дори не е знал английски, доколкото знам. Не, той такъв език не е имало. Значи той се кодифицира едва по времето на Шекспир. Но този елит, който възниква в Англия, той е много интересен след войната на бялата и червената роза. Те всъщност взаимно се избиват в тази своеобразна аристократична гражданска война. След това вече идват първите национални аристократични елити, образно казвам, по времето на Тюдорите, и след това, разбира се, към тях се добавят нова вълна немска здрава кръв и холандска здрава кръв през идването на щатхалтера на Нидерландия, както знаете, и основаването на тази династия. С нея, разбира се, идват и евреите от Нидерландия, еврейските лихвари и, разбира се, венецианците. Това е един особен коктейл, който се получава, и тогава Британия почва да дърпа напред и да се превръща в това, което тя става в 19 век. Империята, където слънцето никой не залязва. В ядрото на модерния западен глобален елит все още ли са тези стари, да ги наречеме? Да. Все още са. Те, разбира се, делят на много и различни крила. Образно казано, има едно, което го наричат по-скоро стари аристократични фамилии, които вече отдавна се занимават с индустрия и не само с финанси. Говоря фамилии от Северна Италия, най-вече от Флоренция, от Торино, плюс такива, които са се настанили в Швейцария. Всъщност швейцарското банково дело е продукт на италианци основно, както знаете. Към тях трябва да се добави, разбира се, и стари германски аристократични фамилии, католически най-вече, основно от Бавария, които влизат в особен синтез с италианците, които много естествено се настаняват в южните тогава германски територии, най-вече в Нюрнберг, но не само там, в Франкфурт после и така нататък. Така че това е един клъстър, а другия клъстър, разбира се, е този, който се получава в Нидерландия горе, бившата испанска Нидерландия, днешните известни като Холандия и Белгия, две страни, много значителна степен изкуствени, говоря за Белгия специално, създаден като буфер между Германия и Франция, и разбира се, към тях трябва да се добавят вече специфичните фамилии хугенотски най-вече от Франция, които след религиозните войни емигрират, съответно било в Германия. Помните, че и там има едни фамилии де Мизиер, да речем, които управляваха, даже Федералната република по време беше един външен министър, имаше такъв. Южна Африка, и разбира се, една значителна част от тях емигрират в Северна Америка и дават началото на една значителна част от големите, могъщите магнатски фамилии на Северна Америка. Един Дюпон ви стига, предполагам. Дюпон до Немур, но към тях вече се добавят съответно англосаксонското ядро, плюс венецианското ядро, плюс, разбира се, клъстера от еврейски банкерски фамилии, но е преувеличено, имаше един такъв анализ, преувеличено е, да речем, участието на еврейски капитал в средновековна Швейцария, да речем, или в Южна Германия. Оказва се, че това не е така. Дори в момента не е така.
в Швейцария. За това, поради редица ксенофобски и религиозни ограничения, и за това голяма част от тях заедно с испански, така наречените марани, т.е. евреи приели християнството, се преселват в Нидерландия, оттам в Обединеното кралство, както го наричат, нали, след присъединяването и на Шотландия. И те създават един особен коктейл в Ситито, който след това се пренася оттатък в Северна Америка. Публична тайна е, че Северна Америка, т.е. Съединените щати, са продукт на британския и досега интелектуален и финансово до някъде суверенитет. В този смисъл, отношението между Лондон и Вашингтон в днешно време, да? Кой е младшия и старшия партньор? Зависи. Зависи. Британците все още се изживеят, че техният млад гигант, роднина от татък океана, е много силен, но той има нужда от мозък и мозъкът стои в Ситито и в Уиндзор. Разбира се, американците имат друго мнение по въпроса, но че има един синтез между поне към края на 60-те и началото на 70-те години, че всъщност фамилиите от Ню Ингланд, т.е. източните щати на Съединените щати, най-вече района на Мейн, Нью-Йорк, до някъде Пенсилвания, тези фамилии всъщност предопределят и са управляващи елит на Съединените щати. Към тях след това обаче се добавят новите, така да се каже, новите пари, богатите пари, които се получават в Калифорния, най-вече свързани с електронния, банковия и, разбира се, при това златния бум в Калифорния и свързаните с тях нови технологии при всичко, и както в Силициевата долина, така и тези свързани с аерокосмическата промишленост, най-вече в Ню-Мексико, в Аризона и така нататък. И така се получава един баланс, грубо казано, между западното и източното крайбрежие. Но като цяло, ако погледнете генеалогията на тези така наречени елити, всичките те, образно казано, водят до едно и също място. Само географски, така да се каже, са дисперсирали. Тъй като говорим често за големите геополитически трансформации, не само геополитически, културни и социални, които се дирижират от тези елити, настоящия план, ако е такъв, за трансхуманизъм, за новия тоталитаризъм, да го наречем така, кога се заражда? Разбира се, на нас не ни е дадено да знаем точност, но според вас кога горе-долу може да се прозрат началните нишки на... Свързан го с три. Разбира се, наистина нямаме класифицирана информация, както модерно сега се казва. Можем само външни, по някакви външни косвени белези да гадаем по-скоро. Но ми се струва, че това е свързано с няколко много важни процеси. Първият процес, това според мен е създаването на Римския клуб, който е и на Института за системни стратегически изследвания във Виена, които са особени институции само на върха, така се каже, на пирамидата, и зад които стоят всъщност опитите първо на тези елити от една страна да влязат в пряк плътен контакт с късните съветски елити по това време, и те успяха на значителна степен. Свързаните с тях концепция за границите на растежа, за ограничения растеж, т.е. превеждам от птичия език на тези хора, образно казвам, растежа е само за нас, а за вас остава мизерията и неразвитието, което е опаковано във форми за грижа за екологията и така нататък. Към тях се добавят, разбира се, и приказките още тогава. Виждате, просто има официални данни за мощното екологично движение, който знае, свързано с принц Филип, този, който почина наскоро, фонда за дивата природа и така нататък. Тоест всички, като проследите генеалогията на тези всичките движения, в крайна сметка ще опрете до големите пари, до огромни корпорации и свързаните тях финансови структури, най-вече в Северна Америка. И основната, разбира се, тя е абсолютно, така се каже, обяснима задача, която те си поставят, е да не допуснат алтернативни центрове на силата, които да ги поставят под контрол и да ги заплашат. Такива центрове появяват. Съветския съюз по това време беше втората индустриална и военна, така се каже, център на силата в света. Тогава Китай още никой не го броеше в сметките. И затова всъщност беше задействана и китайската операция от един безспорно гениален човек, какъвто е Кисинджер. Разбира се, тук нарочно минаваме така на много висок полет, защото да не влизаме в подробности. В крайна сметка да бъде надут китайския, така се каже, китайския дракон, за да бъде използван той също Съветския съюз като контрабаланс. В една значителна част успях, ако трябва да бъдем честни. Проблемът е, че тук те се сблъскаха с един особен случай. За първи път
юдео-англосаксонски елит се сблъска с елит, който е култивиран 5000 години. Както винаги съм казвал, Китай е жив дракон. Той е възникнал заедно с Древния Египет. Египет отдавна е само музейен експонат, а китайският дракон шества между нас, така да се каже. И той не подлежи на механизмите на контрол, на схемите за финансова и психологическа манипулация, които, примерно, да речем, късните съветски елити се оплетоха като пилета в кълчища. Твърди се, че Сталин в прочутите му запои, заедно с членето на нощни запои в членето на Политбюро, като той общо взето, казвам на академичен език, и ми изкарвал къла редовно, обичал да обикаля зад тях с своите меки бутуши и ги гледал иронично и сардонично и казвал: като ви гледам, след моята смърт империалистите ще ви издават като мръсни котета. Точно това направих. А няма ли опасност и китайския, поне част от китайския елит, да бъде компрометиран, да го кажем така? Той е свързан с тези. Значи, преди всичко, това е елита на Южен Китай, Кантон най-вече, който е свързан по линия на Хонг-Конг, Първата и Втората опиумна война, и от който проистича голяма част от това, което днес ги наричат китайски консумолци, използвам терминологията на Вавилов. Към тях са свързани сетълмените най-вече в Шанхай, шанхайската групировка, които много давно също са свързани най-вече с британците и с ситито, и които всъщност имат интерес коренно различен от този на имперската групировка, която в момента се управлява Китай, военната имперска групировка на Си Цзинпин. Те са за това да бъдат вплетени в веригите на международния финансов и индустриален капитал, най-вече финансов, на големите търговски вериги. Този елит е доволен от ролята си да играе важна роля като един вид централен доставчик на западното ядро. Индустриален доставчик. Докато, разбира се, други имперски елит преследва се, както се досещате, великодържавни имперски задачи да се превърне в самостоятелен център на силата. И имали сме възможност да кажем, част от ковидната истерия в Китай се твърди, че е много важен елемент в битката между тези два елита. Сега просто предстоят събития в това отношение. Благодаря ви много за анализа и до нови срещи. Всичко добро.